Добро утро! Вие сте с Healthy Morning по Код Health TV, единствената здравна телевизия в българския ефир. Как да се чувстваме комфортно с себе си и с другите около себе си? Това е темата в първата част на днешното предаване. Ще ви представя книгата «7 ключа, за да събудим жизнената си сила», но преди това нейният автор, тя е на Skype, линията ни от Париж, доктор Цветанка Шопова, терапевт и психоаналитик с дългогодишна практика във френската столица. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата! Благодаря, че сте с нас. Аз ще покажа, въпреки че зрителите ни ще видят и на покритието, докато говорим, но това е книгата, която вече е по книжарниците. 7 ключа, за да събудим жизнената си сила. Как да създаваме по-здрави връзки, по-успешни отношения, може би по-добър дух по отношение на професионалните си връзки. Вие сте терапевт и психоаналитик и практикувате и във Франция, включително по време на пандемията, но имате и дълъг опит преди това. Кажете ни в началото, дали се задълбочават депресивните състояния, тревожността на територията на Франция, защото ние си говорим много за това у нас. Да, наистина и много повече пациенти, които страдат от депресия, които са с чувство на безпокойство и наистина не изживяват лесно тези моменти и консултациите са много повече свързани с пандемията, с това, че сме ограничени с излизанията, конфликти в семейството се получават много повече. Срещаме също и доста насилие в семейната среда, било към съпругите, децата. Така че наистина има много обаждания, кабинета е пълен, дори се опитвам леко да намаля темпото, защото наистина и аз се изморявам. Но да, пандемията е просто тежка и за французите. Всичко, което казвате, е общо валидно явно за всички държави или поне за повечето, защото за същите проблеми говорим и в България. Вие можете ли обаче да направите разлика между българите и французите, някакво сравнение за това, кои са по-спокойни все пак като нация? Много интересен въпрос. Не мога точно да направя сравнение между българите и французите, при положение, че не живея в България. Разговарям с приятели, с семейството и също така следя новините в България, доколкото мога и доколкото имам време. Между българите и французите мисля, че има много, които бяха скептично настроени още в началото на пандемията, не вярваха, че този вирус съществува. След това с маските също се получиха се осложнения, в смисъл нямаше синхрон с информацията, която се даваше по телевизията, която и президента ни съобщаваше, така че много от французите бяха скептично настроени. И продължение на месеци, бих казала, докато пандемията наистина стана масова и когато хората започнаха да боледуват и също близки да боледуват и дори да умират от този вирус, така че постепенно видяха, че си има наистина пандемия и с този вирус трябва просто човек да се бори и да се борим като нация и да се предпазваме. Включване на Световния икономически форум, именно французите са най-скептични и по отношение на вакцинацията. Все още точно ли наблюдавате такива тенденции? Как си го обяснявате? Как си го обяснявам? Бих казала, че сложен въпрос е как да си го обясня, как да мога да го обясня и дали от психологическа гледна точка да го обясня. Мисля, че всеки човек за себе си трябва да прецени дали да се вакцинира или не. При някой помага вакцинацията, защото намалява страха, чувството на страх и на безпокойство и го кара да бъде по-жив, да бъде и по-уверен в живота. Докато тези, които са срещу ваксините, те пък полагат много повече усилия, за да увеличат имунитета си, да са все така жизнени, да живеят, нали, бих казала и малко слагайки на страна тази пандемия. Така че не мога да дам точен отговор на този въпрос, защото е доста сложен, но ваксините, например, тук в момента във Франция,
са малко като и в България. Излезнаха доста 2-3 ваксини. Започна се и тази кампания с вакцинирането. Хората са недоволни, защото винаги има някакво недоволство някъде. Така че, може би, България е същото. Да. Аз ви питам като психоаналитик, защото предполагам, че след като работите там, познавате психологическите нагласи, то няма как да е универсално, но на някои от французите. Изненадахте ли се от този скептицизъм относно ваксините, противоепидемичните мерки, спазват ли се достатъчно? Имаше изненада, но не и до толкова, защото аз самата, ако съм честна, си признавам, че в началото бях и аз леко скептична, понеже нали, медиите говорят най-различни информации. Просто и по медиите имаше, по YouTube също телевизиите се даваха много информация. В един определен момент просто човек не може да прецени къде е истината. И може би скептицизма идва от това, че не знаем точно къде е истината и всъщност трябва да се предпазваме. А французите са си просто хора, които си бунтуват, които си търсят правата и това според мен е нещо хубаво. Полагат всичко на съмнение. В тази промяна на социалния ред, децата ли се оказаха най-потърпевши? Децата и жените, бих казала, нежният пол. Защото при децата, например, както и в България, както и в много други държави, почти навсякъде по света, бяха лишени също от училището, бяха лишени от това да се виждат с приятелите си в училище. Най-вече малките, които са в предучилищна възраст, но бих казал и тези, които са в ясли, защото при тях госпожите трябвало да носят маски, а едно дете, което не вижда изражението на възрастния, чувства безпокойство и просто има един стрес, който се наблюдава и при малките, въпреки че казваме, че те се адаптират много бързо, според мен просто те нямат друг избор, затова се адаптират. Така че да, децата, жените... А защо жените? Вие споменахте преди малко и зачестили случаи на агресията. На агресия, каквото се наблюдава и у нас. Да, агресията, понеже тъй като има ограничения с излизанията, не може вече да пътуваме. Ресторантите, културните мероприятия са затворени и хората са все повече в къщи. Всичко се случва, нали, в техният им дом. От това, че работим също от вкъщи, всичко правим у дома, се получава едно нарастване също на агресията, алкохолизъм се наблюдава все така, изпъква като симптом също по време на тази пандемия и оттам вече фрустрациите са много големи. И хората се изнервят и се изнервят към най-близките си, към децата също, към домашните. Това води ли хората по-често до кабинета на психоаналитика? Да, при някои това е просто... Изпитват едно желание, нали, в този момент да се консултират, защото не искат да загубят семейството си, не искат да загубят съпругата си или съпруга си. И в такъв момент те усещат, че е необходимост да се консултира с специалист, за да могат да видят също пандемията, какви други проблеми, психологически проблеми отварят, какви тип неврози, понеже когато говорим за невроза, има и тази невроза, която се отключва в такива тежки ситуации. Много хората също сега в последно време имам пациенти, които са изгубили баща, които в момента са до леглото на умиращ родител също от COVID, от този вирус. И при тях също трябва да просто да се тези хора да им се помогне. И тежки моменти са. Но се справяме, ние затова сме и тук професионалистите, за да може да
да подадем ръка, да изслушаме, понякога и да дадем съвет, въпреки че по психоанализа съветите просто не даваме съвети, но подпомагаме човек сам да намери решенията си. Затова ли и сега точно издадохте тази книга, свързана с 7 емоционални проблема, с които човек може да се справи, начините по които да се справи, за да постигне прогрес, както в личен, така и в професионален план? Точно така, аз мисля, че тази книга излиза в най-подходящия момент, въпреки че бях и замислила още доста преди няколко години, беше 2017 година, но книгата излиза в добър за мен момент, за да помогне хората, за да им даде вяра, за да могат да се преборят също и с пандемията, но и с собствените си страхове, и за да вярват в себе си, да се осъществяват, да бъдат щастливи, защото знам, че е възможно, независимо от това откъде. Защо говорите за 7 проблема? Можете ли да ни разкажете малко повече? Кои са те? Може ли да се каже, че са валидни за всички? Значи 7 проблема. В началото, когато ми дойде идеята за тази книга, имах желание да направя един проект, който наистина да бъде достъпен за много хора. Били хора, които са провеждали терапия или които никога не са провеждали психотерапия. 7 проблема, защото идва от думата респир. Респир на френски означава дишане. И оттам ми дойде просто идеята да разработя 7 ключа, въпреки че може да добавим още много ключове към тази книга. Но 7 ключа, които са проблеми, като всеки един човек може да се срещне с тях през живота си. И средствата или ключовете или протоколите, които давам в тая книга, начините за справяне на проблемите са универсални. В смисъл, всеки човек може да си вземе нещо и за себе си, което ще му е полезно, за да се справи с проблема. Ако искате, мога наистина да ви дам малко повече информация за. Да, дайте ни малко примери. Дори да не за всички 7, поне за някои от тези ключове, за които говорите, ключове, и проблеми. Според мен, да, наистина, като например, първият ключ, който се казва дишане, на френски означава респир. В този ключ просто исках да обясня как може чрез дишането, чрез съзнателното дишане и дълбокото дишане, коремното дишане, може да се справим, например, с стресови ситуации, може да намалим тревожността си, както в професионален план, така и в личен план. И този ключ, например, го разработих благодарение също на софологията. Не знам в България дали. Мисля, че съм чувала, че съществува като тип терапия, софологията, която е стара също като терапия от 1967 година, изработена от един невролог, испанец Алфонсо Кайседо. Какво представлява? Софологията представлява метод за релаксация, визуализация, за позитивно мислене. Има доста общо с хипнозата, понеже се работи на този на леко подсъзнателно ниво. Всъщност в кабинета, когато работим с софрология, когато пациент е с нас, първо може да му предложим дали може в седно положение, може в легно положение да се отпусне на дивана. И терапевта чрез думите, с един по-монотонен разговор му позволява да просто да се отпусне, да се релаксира. И там вече можем да работим, например, визуализация, как да се справим с една стресова ситуация. Давам примери, например, нещо нормално, например, за книжка, когато шофьорските курсове се изкарват и понякога доста се от стрес, просто всичко се бих казала си губим потенциала, нали, и просто ни
става проблем за да изкараме тези курсове, но може да бъде при изпити, може да се ползва на много, в много планове, професионални и лични. Тук но говорим за релаксацията кабинета на на типа... психоаналитика. Може ли обаче да ни споделите някои от ключовете, които можем да прилагаме дори сами вкъщи? Има ли такъв? Да, това наистина го описвам в първия ключ на книгата, както и във всеки ключ от книгата давам протоколи и съвети, които вкъщи самостоятелно може да се успокоим, може също да визуализираме. Протоколите са написани съвсем на достъпен език, с доста примери. Например, да представим как все едно, че сме дърво, краката ни са дълбоко в земята, като корени, след това да се отпуснем, за да може да се чувстваме по-спокойни. Вдишването, най-вече издишване, вдишване, коремното дишане, което е най-старото дишане, свързано също с мозъка ни и позволява да успокоим емоциите си и да може по-реално и да действаме в момента. Ключове има, вторият ключ, например, но също цялата книга е просто само терапия. Човек може от четейки я, може да попаде на първи ключ, може да вземе третия ключ. Без значение коя страничка, винаги има съвети, има примери. И според мен е конкретна книга, защото идва от моят опит като терапевт, но също като пациент, понеже от дълги години също и аз правя върху себе психотерапия, психоанализа. Прилагам всичко и върху себе си. Да, и един от другите ключове, според мен, който може да е доста интересен, е как да открием детето в себе си, понеже доста често говорим за детето в себе си, какво е то и кой е то, кое е то също, всъщност, това дете в нас. Това дете в нас е тази част от нас, в която се съдържат емоциите, която е... където се намира също нашата креативност, интуицията, живота също в нас, желанието. Така че в тази книга, във втория ключ, специално съм отделила цяла глава, която дава пример, нали, как да отидем да срещнем това дете в нас, как да може да признаем също емоциите му, било на гняв, на тъга, на страх. И също така да видим какви са неговите желания и какво може да направи в реалния свят, за да осъществи мечтите си. Защото книгата, освен че е конкретна, позитивна, тя исках просто да помага на всеки, който иска да достигне до мечтите си и да се реализира. И като казвате това, един от основните закони, една от основните теории в психологията е, че всичко е заложено в детството. Вие вярвате ли в това и в този смисъл как работите с пациентите си, когато трябва да преодолеят някаква травма от детството? Да, наистина, нещата идват от детството. Бих казала дори още когато една жена реши да стане майка, още в този момент започват някои неща да се вписват вече през майката и преминават също и на ютеро, в тази, когато детето още е в корема на майката, много неща вече се случват за него, след като се роди първите 7 години, но аз бих казала, че много неща могат да се променят до 18 годишна възраст, защото в пубертета психиката и ля псише на френски подпомага детето да се справи с проблеми, които са били още в първите години на живот, една, две, три годинки. Когато става въпрос това за кабинета и наистина минава чрез тази работа на психоанализата. Това изисква понякога доста време. Пациента трябва да се чувства уверен и в това, което му в отношението му също с терапевта, с това, което му предлага като работа.
И отнема време, трябва и желание да се има, но нещата, наистина, ако ги изкореним от детството, ако преодолем тези неща от детството ни, просто отваряме много врати пред себе си. Много ви благодаря. Вие отворихте една врата и пред нашите зрители и предполагам, че сме провокирали голяма част от тях да закупят книгата Ви 7 ключа, за да събудим жизнената си сила. Благодаря, доктор Шопова, за това включване от Париж. Това беше и първата част на предаването ни с доктор Цветанка Шопова. След малко продължаваме. Останете с нас. Ако в първата част говорихме за емоционалния баланс, сега ще говорим за хранителния, защото имунитетът започва от стомаха. До 80% от имунитета е свързан с доброто състояние на храносмилателната система, а за нейното укрепване е важно балансираното хранене, но и не само. Какво още? В следващите минути ще потърся отговор на този въпрос от доктор Николай Цонев, който е гастроентеролог и началник на отделението по гастроентерология към Втора многопрофилна болница за активно лечение София. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че сте тук. Анонсирах, че имунитетът започва от стомаха. Над 80%, това вече е потвърдено и вие ми казахте преди малко, от имунитета на целия организъм. Започва от това с какво се храним и въобще в какво състояние е стомашно-чревния ни тракт. Сега, като говорим за COVID-19, какви са възможните осложнения, тъй като много си говорим за имунитет? Голяма част от заболяванията, още Хипократ го е казал, че корена на всяко заболяване и на всяко зло се крие в червата. Тънкото черво при човека е най-големият лимфен орган. Много е важно какво е състоянието на така наречената мукозна бариера, дали е пропусклива за вещества от лумена на червото, да които е преминават през стената на червото и тогава вече стават проблемите. Много е важно какво се храним, много важно е какъв е екзогенният внос, какво внасяме с храната. Много важно обаче е състоянието на имунната ни система, генетичната предиспозиция и човешкията микробиота. Това е съвкупността от микроорганизми, които ни съпътства нашия живот, които са в нас, които се счита, че са в милиони пъти повече от нашите клетки. Техния геном също е по-голям, отколкото в пъти от това и се счита, че от човешкия, съвкупността от човешките гени. И се счита, че тези нарушения водят до някакъв вид заболяване. Нарушената черна бариера и нестабилността на микробиома и микробиотата. Имунитетът е свързан до голямо значение с тези микроорганизми и техния начин, така, може би тяхното количество, не знам, вие ни кажете. Кога се нарушава имунитета? По дефиниция, тип на едно такова автоимунно заболяване или имуномедирано заболяване е патологичен отговор с посредничеството на имунната система при генетично разположени хора към комесалната чревна флора, нещо, което е нормално при нас. Счита се, че този патологичен имунен отговор и неконтролируем при генетично предразположени хора е в основата на голяма част от автоимунните заболявания, включително. Но част от възпалението се медира от така наречените проинфламаторни цитокини, които са в основата и на така наречената цитокинова буря при COVID, за което ме попитахте преди малко. Защото, нали, знаете, че най-често задавания въпрос сега е как да си заздравим имунитета, как да имаме силен имунитет, може ли в последствие да направим това или е трябвало предишни години просто да се храним здравословно, да живеем здравословно и постепенно да си изграждаме силен имунитет? Сравнително константна е чревния микробиом и микробиота и за поселяването на червата започва още при раждането. Много е важно и дали се е родило детенцето по естествен път или с секцио. Много ли е важно? Ми важно е, поселяват се различни бактерии в стомашно-чревния тракт. Едните са свързани с бифидосбактериите, лактобацилите, които са от влагалището на майката, другата част е от кожата. Стабилност на имунната, на микробиома и микробиотата се получава с течение на годините през пубертета, стои стабилна до настъпването на старческата възраст, когато ще неща пак се променя. И сега с коронавирусната пандемия, колко често е нарушаван точно този микробиом? Не мисля, че самия коронавирус
има такова отношение. Тоест има начин на разпространение, на заразяване, това е дрокапчеста инфекция, достатъчно е 2 метра дистанция да пазиме между хората, засяга предимно бронхопулмоналната система, по-малко червата, макар че има много случаи, когато и ние сме доказали с PCR да се излъчват вирус през изпражненията. Хаотичното понякога лечение на коронавирусната инфекция води до сериозни проблеми с стомашно-чревния тракт, така наречената дисбиоза. Някой път това не е съвсем безобидно. Много често са случаите напоследък с разрастване на клостридиумния клъстър, клостридиум дефисиле. Това причинява едно заболяване на червата, така се псевдомембранозен колит, и е свързано с не съвсем логично обяснената употреба на част от антибиотиците, които се използват в лечението на коронавируса, като моите наблюдения са, че в различните COVID центрове се използват различни комбинации от антибиотици. Нещо, което може би трябваше да бъде регламентирано като протокол за лечение на национално ниво. Това, което казвате, COVID-19 не винаги, в по-редки случаи, засяга стомашно-чревния тракт. Не е толкова голяма заплаха за здравето на стомаха ни, но ако има неправилно лечение, това може да се усложни. Защото знаете, че има и хора, които се самолекуват и взимат антибиотици без да се им предписат. Тогава идват усложнението от стомашно-чревния тракт най-често. Не бих се ангажирал с твърдение за първично засягане на стомашно-чревния тракт от COVID-инфекция. Какви най-често могат да бъдат усложненията тогава при неправилно приемани медикаменти, независимо дали говорим конкретно сега за коронавируса или по принцип? Усложненията в специалността гастроентерология най-често са свързани с повишаване на чернодробните проби, така наречените цитолитични ензими, поради токсичност, хепатотоксичност на някои от медикаментите, които се използват при лечението на коронавирусната инфекция. И другото вече казах, това е тежката дисбиоза, нарушението на баланса между добри и лоши бактерии в червата, което води най-често до диария и не всеки път е безобидно. Какви са симптомите, които първо могат да ни подскажат, че имаме някакъв проблем с стомашно-чревния тракт? Те са оплакването от лабораторните показатели се проследяват постоянно, но оплакване са от горен и долен гастроинтестинален тракт. От горния гастроинтестинален тракт най-често са гадене, повръщане, киселини, парене и болка зад гръдната кост. От долния гастроинтестинален тракт най-често са запек или диария. В конкретния случай при COVID-инфекцията по-често е диария. Нали знаете обаче, че често се казва боли ме стомаха, боли ме корема, нещо съм неразположен, обаче ще ми мине, само че това нещо се задълбочава във времето. Често ли се случва хората да пренебрегват подобни по-леки симптоми? Различни са заболяванията на стомашно-чревния тракт. Една част от тях са органични заболявания, има болестни промени. Голяма част от тях при по-напрегнати хора, при стреса, при който живеят в момента, при страха, са така наречените функционални нарушения на храносмилателния тракт, при които при ендоскопия не се намира болестно променена лигавица на стомашно-чревния тракт. Тези функционалните нарушават сериозно качеството на живота на пациентите. Счита се, че така наречения синдром на дразнимото черво около 20, е до 25% от посещенията при личия лекар с синдром на дразнимото черво. Това е функционално заболяване с нарушение на моториката на червата, при която нямаме промени в лигавицата на червото, но в същото време създава нарушение в качеството на живот, да го кажем, или дискомфорт на пациента, който се обърнал към нас. Не е ли много голям брой на хора, които имат гастрит и язва, живеят с тях години наред, трябва да спазват някакъв определен хранителен режим? Това ли са най-честите оплаквания на вашите пациенти? Най-честите оплаквания са това. Това е така наречения рефлукс езофагит или заболяването се нарича гастроезофагиална рефлуксна болест или ГЕРБ. И другото заболяване е синдром на дразнимото черво, което може да протича с запек, с диария или и с двете. Това са най-честите причини за посещение при лекар. Не всеки път обаче симптомите са решението да го вземе пациент.
При персистиране на заболяването повече от 28 или 4 седмици, това е периода, в който можем да си позволиме да изчакаме без ендоскопия, да дадем някакво лечение. Ако персистират симптомите, е нужно вече специализирана лекарска помощ, да се уточни точно каква е диагнозата. Какво може която да бъде, не корелира всеки път с оплакванията на пациента. Какви могат да бъдат тези по-сериозни симптоми, които да заведат пациента в кабинета на лекаря, ако е пренебрегнал по-леките? Симптомите са най-често упорито повръщане, консумация на тегло. Това значи да намали теглото си пациента, диария, което като терминология значи повече от 3 изхождания на ден и особено патологичните примеси, каквито са кръв или слузки изпражненията, тогава вече трябва да се разшири диференциалната диагноза и да се помисли за много други заболявания. Винаги ли, освен фамилната обремененост, за която споменахме вече, начинът на хранене и въобще начина на живот са отговорни за проблеми с стомаха? И въобще за гастроентерологични проблеми? За голяма част от тях е много важно какъв е начинът на живот и правилното хранене. А правилното хранене изисква да има трите основни яденета, да няма късно вечерно ядене и да няма залитане в една или в друг диетичен режим. Залитане имате предвид гладуване или пък преяждане? Гладуване и преяждане. Кое е по-вредно, гладуването или преяждането? Мисля, че еднакво са вредни, не мога да го преценя така, но гладуването също води до промени в гастроинтесталния тракт, които някой път са сериозни. А какво ще кажете за този така нашумял детокс? Няколко дни само на фрешове и вода, например, или плодове и зеленчуци, особено в предстоящия пролетен сезон, е много разпространен. Не мога да застана за такъв режим. Просто не съм и подготвен да говоря, но не мога и да разобеда някой, ако е решил да го направи това нещо. При всички случаи за заболяването ГЕРБ, което е гастроезофагиалната рефлуксна болест, искаме да има трите основни хранета и освен режима на живот, който казвам, обикновено даваме съвет да се избягат протокали, мандарин и грейпфрут. Често ли се случва пациенти, които са имали здрав стомах, след години да развиват някакъв проблем, когато, например, в по-млада възраст са се хранили с повече вредни храни, повече пакетирани храни, но не е оказало никакво влияние? Само че с натрупването на годините и съответно с продължаването на този начин на хранене се появява някакъв проблем и се задълбочава състоянието. Най-често е така. То е свързано и с напредването на възрастта, с натрупването на много фактори от околната среда и с изчерпване на част от адаптивните механизми на човешкия организъм. Колко сериозен фактор е стресът? Стресът е основен фактор като кофактор за обострянето на много от заболяванията в гастроинтесталния тракт. Стресът е свързан и с гастроезофагиалната рефлуксна болест. Стресът е в основата и на синдрома на дразнимото черво. Стресът е свързан и с различни хормонални нарушения. Не бих го сложил като основен фактор, но като кофактор стресът оказва доста сериозно влияние и за обострянето на иначе компенсирани хронични заболявания на гастроинтесталния тракт, каквито са възпалителните чревни заболявания и така нататък. Често ли се случва при вас да има пациенти с киселини, като че ли това също е едно от пренебрегваните състояния? Това е част от заболяването, което каза гастроезофагиална рефлуксна болест. То по дефиниция означава, че трябва да имате киселини, или което се усеща като паряне зад гръдната кост и регургитации повече от два пъти в седмица за последните 3 месеца. При тези оплаквания обикновено се назначава лечение за 1 месец, и се чака ефект. Благоприятно е повлияването. Някой път усещането обаче при пациентите е различно. С доста изявена симптоматика идват при лекара, а при направеното ендоскопско изследване не се откриват типичните за рефлукс езофагита лигавични промени в областта на дисталната част на хранопровода. Казвате, че киселините никога не идват сами, т.е. те водят до нещо друго, до някакво друго заболяване. Те просто са признак, симптом киселините за нещо друго. Киселините са симптом на заболяване. А подуването на стомаха или газовете, те също ли са симптом? И това са симптом на заболяване. На това са двете заболявания, за които започнах да говоря от началото, защото те са свързани с стреса, с начина на живот, с емоционалното състояние на хората.
това се нарича синдром на дразнимото черво, където органични промени в червото няма, просто усещането е такова, че повишена е перцепцията, променена е перцепцията и усещането за собствените си газове, че са едно са много, мотилитетно е нарушение, нарушението е в перисталтиката и се счита, че е нарушен оста мозък черво. При гастроезофагиалната рефлуксна болест, това парене зад гръдната кост се дължи на киселини. Хранопроводът не е пригоден да различен епител на хранопровода и стомаха и той не е пригоден да понася киселина и това се усеща сериозно. То също може да се говори за стрес, но си има причини за това нещо. Това е несъответна релаксация на долния езофагиален сфинктер, намален клиранс на хранопровода, нарушено изпразване на стомаха. Това е типично и при бременните заради естрогените и повишеното вътре коремно налягане и така нататък. Често срещано състояние ли е перитонитът? Перитонитът е тежко усложнение на много болести. Перитонитът е хирургична диагноза. Стигна ли се до перитонитът, отива на операция. Перитонитът идва след забавяне или неадекватна лекарска намеса. След забавяне на лечението може да има такова усложнение. Единствено, но може да бъде оперативно. Първата проява. Може да бъде фатално, много хора си казват, то всъщност какво точно представлява перитонитът? Може ли да го обясните? Перитонитът се нарича остър корем. Значи имаме пробив на кух орган в корем. Единствено по медицински път може да бъде. Единствено оперативно е перитонита. Почти няма друг път. Има едни, може би наричат ги по-редки, вие ще ни кажете дали все още са редки, възпалителни чревни заболявания, например болест на Крон или улцерозен колит. Те зачестиха ли? Срещат ли се по-често сред вашите пациенти? И на какво се дължат? Те доскоро се казваха идиопатични. Това е патологичен имунен отговор, аз затова започнах от началото и разговора така, към комесалната чревна флора при генетично предразположени хора. Имуномедирано е възпалението. Това е възпаление в чревната стена. Улцерозни колит е заболяване, което засяга само дебелото черво, докато болестта на Крон, това са двете възпалителни чревни заболявания. Третото е индетерминирано, което не може да се реши дали е Крон или улцерозен колит. Това са заболяванията, които са възпалителни чревни заболявания, докато при Крон може да се засегне целият храносмилателен тракт от устата. Патогенетичният механизъм е точно такъв неконтролируемо възпаление, нарушение на мукозната бариера, на чревната, бариерата на чревната стена и възпаление, което е срещу антигени от лумена на червото. Това значи, че там е свързано вече с микробиома, микробиотата, автоимунно възпаление срещу комесалната чревна флора, това, което говорих като диагноза. Те са трудни за лечение, но цитокините, които участват в това нещо, са тумор некрозис фактор алфа, гама интерферон, интерлевкин 2, 4, 6, 12, 23. И свързващите белтъци, селектин, интегрин и така нататък. Това е в основата на възпалението при този тип заболявания. Това, понеже тръгнахме за COVID да говорим от началото, това е така наречена цитокинова буря, за която говорим при COVID. Тя е медирана от същите тези проинфламаторни цитокини. Има ли заболявания, които протичат безсимптомно до един вече сериозен етап? Не могат предварително хората да направят такава преценка, че имат някакъв проблем. Не да пренебрегват признаците, а просто да няма такива. Има такива заболявания. Много често, но почти винаги е било неглижиране на симптомите. Неглижиране по-скоро. Какви са вашите съвети за по-добър начин на живот, ако можем, за избягване на стреса, така че да нямаме сериозен проблем с стомашно-чревния тракт? Да не се отива в крайности. Да си живее нормално. Да се считат хората, че всичко е решимо и че не е безнадежно, защото това води в момента до стрес в хората. И винаги да се надяват, че има и лекар, който е подготвен да им помогне. И казвате един балансиран начин на живот. Това е в основата. Без преяждане, нормално хранене, нормално общуване, способ да отсяваш и това, което се появява в медиите, като информация.
Къде е мястото на движението, на спорта? Движението и спорта са в основата и мисля, че в момента при дечицата се появява такъв проблем с дистанционното им обучение, където точно е лимитирано до някъде движението и спорта, и това най-вероятно ще доведе до някакви по-късни последствия при дечицата, като затластяване и нарушения в адаптацията и така нататък. Но не съм специалист в тази област, но такива са ми наблюденията, така мисля. Добре, много ви благодаря за това гостуване. С толкова полезна информация, само в рамките на 20 минути, доктор Николай Цонев, гастроентеролог, беше мой гост. Благодаря и аз. Това беше всичко от предаването ни за днес. Не пропускайте и следващия ни брой и останете с програмата на Code Health. Довиждане!